И здравейте, приятели, в още едно видео. Отново Манчестър Юнайтед. Едвам се качи първото. И то аз просто изиграх един матч срещу Шефилд, който паднах, който беше скучен. Вкарах си автогол и реших, няма да го качвам. И сега има два интересни матча. Имаме матч с Челси и имаме матч с Ливърпул. Да. И също така се сетих, че за много ефтино мога да се здобия с абсолютно целият отбор на Манчестър Юнайтед. И го направих. Така че сега ще играя с Legit Манчестър Юнайтед 1-2-3. Което със сигурност ще бъде по-интересно, отколкото Жиру. Разбира се, мога да сложа Де Бройне вътре, но той ще бъде само резерва. Мога да сложа и Фермин и компания, но нека те да бъдат резервите. Нека фокуса бъде върху истинските Манчестър. Сега, както виждате, ние сме 17 с точка. Една победа със сигурност ще ни помогне да се изкачим. Дори Тотнъм са пред нас, окей. Бием Челси, няма какво да се случва. Дано да ги бием. Няма много опции. Тежките момчета. Кукурела. Тиаго Силва. И ето ги. Каземиро, Мейно, Варан. Не са готови. Петрович, Тиаго Силва, Да, не знам какво ви чака. Виждаме подготовката за двубоя, Челси се надъхват нещо там, но едва ли ще успеят да направят нещо. Виждаме и ето го Бруно, човека, легендата. Виждаме Хойлунд, виждаме Раши, Мейну. Впрочем, аз съм фен на Арсенал, да го кажа. Просто баща ми е голям фен на Манчестър Юнайтед, имам екипа, пък и кариера с Манчестър Юнайтед ми звучи по-забавна в момента. Отвратително време, което означава перфектен момент, за да може Челси да бъдат неутрализирани. Наблюдавам двата отбора. Топката ще започне с Челси. Хойлунд, Галахър, Тиаго Силва. Впрочем, аз още не знам контролите на тази игра. Мадуеки в момента разиграва и той не знае какво търсеше там. Джаксън успява да подаде топката към Палмър, който виждаме целият минал сезон и европейското се доказа колко опасен може да бъде. Онана със спасяване неутрализира паса на Палмър към вратата. Нека видим отново това положение, тъй като е от значимите в този двубой. Да, никакъв шанс. Когато Онана е на врата. Люк Шоу отива да пази Галахър. Двама човека на Юнайтед тук там, окей, само един ще иде. Разочароващ корнер от страна на сините. Онана. Варан. Юнайтед не изглежда да се притеснят особено много в началото на този двубой. Бруно. Гарначо. Люк Шоу. Но опита се да намери отново Гарначо, не му се получи идеята. Кайседо. Палмър. Николас Джаксън. Опа. Звучеше подобно. Какво надяваме на топката и сега? Бруно! Ето го! Манчестър Юнайтед показват на какво са способни. След 3 мъчителни двубоя, след загуба от Шефилд с автогол, след червен картон и загуба с 5-1 и равенство 3-3 след като водеха с 3-1 на Арсенал. Ето това е Манчестър Юнайтед. Такъв, какъвто искаме да го виждаме. Такъв, какъвто го познаваме. Бруно. Ето това е. Капитана.
Дълъг пас, Хойлунд с безупречно овладяване тук. Феноменален Бруно. Никакъв шанс за Челси тук. След началото на сезона за Юнайтед, Челси сигурно се очакваха 3 лесни точки тук. Далот тук показва от какво са направени Манчестър Юнайтед. Това ще бъде фал за Челси. Без картон, разбира се. Мартинес го приема. Някакси. Виждаме тук Кол Палмър. И после допълнително. Как обълкна за топката. Сега Галахър на добро разстояние от топката. Не. Челси не изглеждат като отбор, който е на ниво днес. Този, който показва някакви качества днес, всъщност са червените дяволи. Не на Олд Трафорд, не срещу Арсенал, не срещу Шефилд Юнайтед, а именно срещу Челси. Не опита изстрел далеч младият английски национал. Не му се получи. Петрович. Каква грешка? Опа! Обърках бутона за изстрел с този запас. Гарначо опита. Впрочем, аз съм свикнал с FIFA контролите на PES за шути за пас по въздух са обърнати и това доста често ме обърка. Сега прекрасен шпагат от страна на Шоу, не успява да изчисти топката. Челси изглеждат по-комфортният отбор на топката в момента, но не за дълго. Гарначо сега. Хойлунд. Шоу. Николас Джаксън губи бързо топката. Далот. Рашфорд, който не сме видяли много екшен от него до момента. Губи топката от Галахър бързо. Не знам каква беше неговата идея тук всъщност. Каземир отнема. Гарначо. Люк Шоу. Това ще бъде корнер в полза на червените дяволи, които изглежда имат мача под абсолютен контрол. Бруно. Хойлунд! Далеч от някаква реална опасност. 11 торката на Юнайтед. Тук наистина можеше да направи повече за своя отбор. Но не го направи. Having that sort of player in your side is reassuring because the rest of the team knows he can make his influence count at any stage. It's simply part of his package. When he really wants to, this fella scores. Пасата за Бруно. Измъкна топката за Диаго Далот. Директен пас към Хойлунд, който ако не за Петрович беше доста близо до успешен. Рахим Стърлинг. За първи път чувам и неговото име това по време. Кол Палмър губи топката тук. С изключение на единия наистина пас към вратаря. Той е доста тих. Разочароваш Гарначо. Разбира се, че ще се извинява господин коментатора. Сигурен съм, че в Генева Хойлунд. Това беше много опасен шут от страна на Рашфорд. Каземиро сега. Рашфорд. Не! Обърках отново бутоните за шут и за пас. Това трябваше да е 2-0.
Тъжно. Мейно. Предвиди го. Видя 3 секунди в бъдещето. И отне. Челси не изглеждат в никаква позиция да претендират точки. Въпреки че матчът е на техен терен. Стърлинг сега обаче може да промени това! Защитата на Манчестър Юнайтед не позволи това. Даде му надеждата само да си повярва до толкова, че да приключи първото по време. Голът на Бруно Фернандеш в началото на по времето със сигурност улесняват духовете в Манчестър. Наистина много силно първо по време за Манчестър Юнайтед. Ако могат да задържат такова темпо и през второто, има гаранции, че положението ще се оправи, че ще се изкачат бързо до място, на което заслужават да бъдат. Второто по време започва. Топката е за Манчестър Юнайтед. Тя е през повечето първо по време, така или иначе. Обърках шути пас от него. Нищо. Все още водим се пак. Кайседо. Мадуеке с топката в момента. Кол Палмър. Какъв изключителен пас към Рахим Стърлинг. Рашфорд. Стърлинг в момента. Стърлинг, въпреки своето тихо първо полувреме, единственият, който е предложил някакво рано напрежение пред Унана в края на първото и в началото на второто. Алесандро. Бруно Фернандеш опита се директно с 2 паса да се стигне до вратата на Челси. Разбира се, ако ставаше толкова лесно, щеше точките да са като в баскетбола. Рашфорд. Бруно, отново Рашфорд. Добра комбинация между двамата. Тук трябваше да бъде пасът към Диего Далот. Мейно безупречен. Каземиро губи топката тук. Николас Джаксън, когато човек се помисли, че направи нещо добро, веднага губи топката след това. Опровергава своите привърженици често. Той! Кол Палмър изведнъж изскочи. Унана нямаше шанс тук. Въпреки това, че беше близо. Нямаше шанс. Пасът е за Гарначо. Който намира Рашфорд. Рашфорд тук идеята му беше да стреля вероятно, но твърде се забави. Люк Шоу безупречен на своя шпагат. Беше чист като мечтите на Хитлер. Сега Хойлунд обръща. Опита се да направи нещо изключително умно тук. Хойлунд. Това ще бъде фаул в полза на Челси. Юнайтед не изглежда особено притеснения, трябва да бъде, тъй като разликата им с Челси е само един гол, който може да се обърне на всеки един момент. Както видяхме при гредата на Хойлунд. Джаксън! Ето, Юнайтед играят по такъв начин, че просто искат да им бъде изравнено в последните минути. Това беше просто грубо. Каземиро получава жълт картон, за това и разбираемо. Чалеба без никакъв шанс. Боли ме задника от този стол. Тиаго Силва. Чалеба. Топката отнета. Каземиро. Гарначо ще стигне пръв до топката.
И той не само, че ще стигне. Не можа да я запази. Изтри се. Спомням си един път, аз бях част от хопетата в Благоевград. Пуснаха ни да играем 5 минути, чакахме 4 часа. Имаше някакви възрастни като вратари, никой не вкарваше и аз просто много на кеф, тъй като беше изкуствено зелена трава, паднах. Едно друго братле заедно с мен също, защото видя колко е готино. И да, предполагам, че с шпагатите е подобно. Едва ли толкова удобно, колкото просто да си легнеш. По средата на матча, разбира се. Кога имаш? Мадуеки. Лисандро Хойлунд. Николас Джаксън. Джаксън се измъква Стърлинг. Джаксън отново! Намира вратата на Манчестър Юнайтед. Резултатът е 1-1. Второто по време наистина Манчестър Юнайтед бяха значително по-разочароващи от първото. Челси имаха по-добри положения. Резултатът е 1-1, 12 минути преди края. Матчът започва отново. Фермин влиза на мястото на Гарначо. Това е любимия ми играч от Манчестър Юнайтед. Де Бройне ще намери своето място на терена, както и Антони. Sorry, brother. 59, идеално. Красота. Измисли го. Каква грешка още с началото на Мейно. Младокът, който цел минал сезон показваше. Жълт картон още един. Юнайтед се изнервиха със сигурност след това изравняване. Чувства се нечестно просто. Лисандро се справя тук. Топката е за Хойлунд. Много слаб пас за Антони. Не! Магуайр, ето за това влезе английският капитан бивш. Фаул. Полза за Челси. Господин съдия, кога решихте да направите песните толкова актуални? Не изглежда, че матчът ще завърши 1-1, освен ако Челси в момента не направят нещо. Коментаторът благодаря, че Антони, имаш половин игри, ще печели. Цялата енергия на земята. Ето го! Ето го! Това е гол, на който Манчестър Юнайтед се надяха феновете толкова много време. Хойлунд! Това е магията, това е красивата игра. 92-а минута. Манчестър Юнайтед правят немислимото възможно. Те се завърнаха. След това, което изглеждаше още един разочароващ следобед. За всеки любител на футбола. За Манчестър Юнайтед. Това е баджет. Това е играта до последната минута, драги зрители.
обезглавен. Каква магия, каква драма отново. С Арсенал беше с обратен знак, но тук Манчестър Юнайтед успяха. И успяха. Със стил. Каква драма. Откраднаха тези 3 точки след толкова много мъки. И сега Челси се изхвърлиха напред, което може да даде шанса на Манчестър Юнайтед дори да прави головата си разлика. Не. Това е достатъчно. Просто достатъчно до момента. Тези 3 точки. Well, how will we look back on that? That is a superb win. This is one of those games where the result justifies whatever means. Just look at the players celebrating with the fans. Everyone pumped. Наистина невероятен двубой, наистина заслужена победа. Както можем да видим, матчът е изключително равностоен, дори някои биха казали в полза на Челси като статистики. Но ако погледнем самата игра, ако погледнем самите рейтинги, ще забележим, че Манчестър Юнайтед със сигурност са отбора, който се представя по-добре. Варан с много слаб според статистиките матч. Манчестър Юнайтед го направиха. Те успяха да наложат себе си. И вече са. Още са на 17-та позиция. Надявам се до няколко мача да успея да вляза в топ 5. Това е нещо, което ще трябва да се случи скоро. А следващият матч, драги зрители, е с Ливърпул. За него ще трябва да изчакате. Ще го снимам до 10 минути, споко. В смисъл, докато този клип се качи, ще изляза следващия.